Започваме днес да печем пиле на грил. Първо ще му дадем малко аромат да го опушиме с чипсовете. Това е достатъчно. Правиме си едно малко гнездо. Не разпалваме всичките въглища, а правиме съвсем леко гнездо, за да не тръгва веднага от висока температура, да си създадем хубаво пушек. Слагаме чипса вътре. След което слагаме конвектора. Така. Пушека всеки момент ще започне да излиза. Подложната решетка, не чугунената. Така. След един час. И слагаме тук пиленцето. Като сега в момента сме сложили лук, после ще добавим и картофи. Не бива картофите от самото начало, защото много развират и се стават на каша. Лука да дава вкус. Сипали сме бира, малко подправки, намазано е с зехтин и такива сухи подправки, просто външно за красота и за вкус на кожата. След това може да добавим и червен пипер, но не бива в началото, защото червеният пипер бързо загаря и става черен. Ето го вече пушека, виждате го. Затваряме, за да му дадем аромати на пушек. Така, и притваряме горе. Долу ще оставим да тръгва вече разгарянето. И тук вече стъпките са, може би, две. Ще се видиме накрая, като добавяме картофите и да намажеме с малко червен пипер и зехтин. И вече третата стъпка на готовото ястие. Това е за сега. Аз допълним за отпускач, пуша риби и резултати. То събира от една. Ето ни отново при пилето след около час. Температурата е 200 градуса. Може да покажем. Хубаво е пилето да се прави на около 200 градуса. Даже в момента тръгват да надвишава. Това не е добре. Но ние го приключваме. Така, картофите ги добавихме малко по-късно. Те вече доста, според мен, са сготвени. Винаги ги добавяйте по-късно, защото иначе развират и стават на каша. Абсолютно задължително е температурата в центъра да надвишава 72 градуса до максимум 75 и до 80 не е проблем, но задължително трябва да мине 72 градуса. Това от гледна точка на безопасност при пилетата заради салмонелата. Тя умира на 72, заложена е във всяко пиле, така че винаги бъдете сигурни, когато готвите, че сте надвишили 72 градуса и тогава приключвайте пилето. В момента е 76. Като завършек сме си направили една смес, за която казах, че няма да мажеме в началото. Има вътре сухи подправки, има зехтин, има червен пипер пушен, с която само ще го финишираме, за да му дадеме цвят. И ще оставим леко да се запечата от температурата, да стане като една глазировка на пилето. Така. Така леко може да се завърти. Тук под мишничките хубаво. Съвсем малко от нея трябва да се направи. Тя, когато е топло, пилето много бързо и лесно се разнася. Вие виждате, предполагам. Така. Това не е един наистина истински хубав цвят, като за писание. Така.
оставяме за около 2-3 минути, само температурата да хване и ще се видим отново, когато вече всичко е извадено. Виждаме се пак след 5 минути. Мисля, че вече трябва да го извадим, защото червения пипер ще започне да нагаря, а ние не искаме това да се случва. Той нагори и става горчив. Това е крайният резултат на пилето. Сега за гасенето знаеме, слагаме тук тази решетка, готвим си клапата, слагаме така, затваряме до край. След 10 минути 15 в барбекюто няма да има абсолютно никакъв огън, но то ще остане топло. Докато готвихме, преваля един доста сериозен дъжд. Това може да е доказателство, че без значение атмосферните условия може да ползвате бигринек в дъжд, в сняг. Няма какво да му промени вътре температурата, нито може да се спука от водата, която го облива, колкото да е силен дъжда или снега. И общо взето това е. Добър апетит от нас!